Пътуваме за село Гела. Мисля, че селото е много красиво и се намира на една поляна. И просто беше на 2-3 км. Отиваме да установим дали е верен този факт или не, това е, или е плод на моето въображение. Но със сигурност ще е красиво, защото качваме нагоре в планината. Тръгнахме от Широка лъка. Времето е променливо. От време на време изгрява слънчице, облачета, пътя е много красив. Вият са завоите. Растителността се смени, вече не са само еголистна растителност. Ето птички самотът на около, летят си. И сега ще видим дали това село Гела е същото, което съм запомнила. Красота. Сътворено от природата. Пак няма никой, когато пътуваме, все никой няма по пътищата. От 3 дена пътуваме по пътища, които няма хора, няма нищо. Имам чувството, че сме сами в цяла, сами и природата, няма никой друг. И ето, когато го кажа това нещо, и пристига някаква кола. За първи път виждаме кола. И види ли така? Абсолютно. Само